Ние, хората, отвличаме цялото си внимание към физическия свят. Тази заблуда на възприятието ни кара да не забелязваме факта, че невидимото е много по-важно за живота. Квантовата физика ни казва, че невидимата енергийна реалност, която обикновенно наричат поле, е главната движеща сила на материалната действителност. Това поле формира реалността. Още от древността са го наричали етер, мая, ефир и така нататък. Това е глобалната мисловност, която е в основата на съществуващото. Тази менталност е в постоянен кръговрат и самоосъществява сама себе си. За да загърбим различията и объркването на понятията и термините, нека подходим с ново обединяващо име за това поле – когиталност. Идва от латинското когито, което означава мисля. Мислите и емоциите формират реалността около нас. Нека следваме истинската си същност и отворим портала на собствените си, недостъпни досега възможности. Всеки един от нас е врата към себе си, врата към когителността. Да видим невидимото. Този филм е едно пътуване към теб, в теб и за теб. Един филм за възможностите и как всичко във Вселената е мислещо и взаимосвързано. Когато създава периодичната таблица, Менделеев поставя в нулевата група още преди познатия ни водород един важен, неизучен химичен елемент, който той нарича ньютоний. Това е ефирът, за който ученият смята, че е свързващото звено между химия и физика и основен градивен елемент. Ньютоният е неуловим газ, субстанцията, от която се гради Вселената, и ключът
към нейното разгадаване. След смъртта на Менделеев, Ньютоният е премахнат от периодичната таблица и тя добива познатия ни сега вид. Учените се отказват от понятието ефир. Как нам ее преподносят сейчас, это откровенная фальшивка. Менделеев составил таблицу другую, концептуально другую. Там были те же химические элементы в той же последовательности, в тех же рядах и группах, но концептуальное отличие истинной таблицы Менделеева от современных заключается в том, что в ней был эфир. Вот так выглядит истинная таблица. Таблица начиналась не с водорода, а с эфира. Вот он выделен солнечным цветом. Днес, в търсене на отговори за Вселената и материята, учените отново се обръщат към ефира, етера, мисловността, нулевата точка, Хиггс бозона. Предсказването на Хиггс бозона, или така наречената божествена частица, дава Нобелова награда за 2013 година на физиците Питър Хиггс и Франсуа Енглер. Далечната 1964 двамата учени, независимо един от друг, предсказват на теория съществуването на новата частица – бозон, за която се смята, че предава маса на цялата видима материя във Вселената. Хиггс бозонът проистича от невидимо поле, изпълващо вакуума. Дори Вселената да изглежда празна, въпросното поле е там. Учудващо е, че днес науката открива факти за същността на Вселената, които са известни още от древността. Цялото знание се събирало в една турба с папируси – кибалтон. Ки – така се наричала жизнената енергия, която го вдъхновявала да събира
все повече и повече херби. Ба, което буквално означавало 8, защото толкова били правилата и принципите, по които се движи светът. Лтон, това била комбинацията от логос, което значило слово, и буквата на този, който му позволи да събере всички херми на едно място, а именно буквата Т от Теос, което значило Бог. Безименен не знаел, че развивайки езика си в аркадокритски диалект от областта, от която произлизал, буквата Цан се използвала само в Аркадия и била съзвучене на кирилското И. За него това нямало значение. Важното било да дари на хората събраното от всички херми знание, всичката мъдрост на едно място, за да могат те лесно да го ползват. Но хората започнали да говорят за кибалион на Хермес като за сборник на мъдростта. Тогава безименен разбрал, че има име и то е писарят на хермите или Хермес, което значило мъдрец. Знанието, пишел той, е затворено в къща с 7 стаи, заключени с 7 ключа. Те са разпръснати из стаите и трябва да ги откриеш, за да стигнеш до всичко. За да се освободиш и усетиш свободата, трябва да откриеш осмият ключ – ключът към пълната свобода и щастие.